Добър вечер, мили братя и сестри! Нека бъдем благословени в името на Исус Христос тази вечер. Благодаря на Господ, че ми се отдаде този момент, за да прославя Неговото име, за да разкажа кратко какво е направил за мене и за моето семейство, как Господ ме е докоснал и как ме избави от тъмнината. Казвам се Калина Маринова Димитрова. Родена съм в град Камено, област Бургаска. 84-ти набор съм. Израснала съм в България до 11 годишна възраст. След това заминахме за Гърция с моите родители. В Ханя се запознах с мъжа ми в остров Крит. Там се ожених, родих и сина си. Големия ми син, защото имам 3 деца, големия ми син се роди в Гърция. В Гърция имахме познати, сестра ми, баща ми беше във вярата, всичките ме викаха на църквата, но аз не исках, се им казвах, моето време още не е дошло, не ми се идва, искам още да живея. Макар че не правех някакъв различен живот, нито пиех, нито пушех, нито излизах по дискотеки, нормален живот, семейен, както всички хора. Но просто не исках. Баща ми винаги ми викаше: "Ела, моето момиче, Господ да се помолим за тебе, да те докосне, семейството ти да те спаси", но аз винаги отричах. Обаче за всеки човек Господ има план и плана му беше тук в Англия да повярваме, в Англия да тръгнем по Божия път. И както така стана, дойдохме в Англия, дойдохме тук в Англия с големия ми син, беше на 2 годинки и половина, и така тук в Англия почнаха 3 семейства. Те бяха наши познати, наши приятели от Ханя. Почнаха по вкъщи да се молят. Беше дошъл един брат от Ханя и той ги призова да почнат. Каза им: "Защо вие сте 3 семейства, защо не почвате да се молите и защо не почвате да славите Божието име?" И така тези братя почнаха, тия 3 семейства. И беше един четвъртък, една сестра от това семейство ми звънна по телефона и ми каза: "Калино, защо..." Не ми каза сестра, каза ми: "Калино, здравей, защо не дойдеш до вечера? Ела просто да слушаш Божието Слово, ние просто четем, се молим и пеем и славим Господа. Просто ела така, ще пием по едно кафе и ще говорим и ще чуваш, нищо друго. Никой няма да те накара на сила да правиш нещо или никой няма да ти каже нищо друго." И аз така нещо ме докосна в този момент, когато сестрата, тя сега ми е духовна сестра, когато ми каза, и така отидох на молитва оная вечер. И тогава вече аз нещо вътрешно исках да тръгна, обаче пак нещо ме спираше, пак имах друг глас и ми казваше: "Сега, когато можеш, когато имаш време", не бях така постоянна. И когато имахме време с мъжа ми, когато можехме и така отивахме на молитва, но не бяхме постоянно, не бяхме още докоснали от Господа. Така се роди и второто ми момиченце тука, второто ми дете е момиченце. И при третото пак така отивахме на църква, но не постоянно. На третото дете вече, тогава вече ме надокосна Господ, надокосна. 2022 година на 22 октомври, събота беше, когато Господ ме кръщава със Светия Дух. През цялата седмица, мили братя и сестри, аз
плачех постоянно, не знаех защо. По време на молитва, като влизах, понеже от тези 3 семейства, извинявам се, ще се върна малко назади, при тези 3 семейства, които почнаха тук по Божието Слово да се слави, станахме 10 семейства. И тези 10 семейства, ние си имаме църква сега, имаме си църква, имаме си наша зала и почнахме без пастор. Извинявам се, нали се връщам назад. Почнахме без пастор, нашия пастор беше Исус Христос, той наводеше, слушахме по YouTube, слушахме братята, които говориха Божието Слово, молихме се, пеехме, славихме, но така направи Господ с нашите молитви, които ние искахме да имаме пастор, да наводи, да сме към църквата. И брат Маноли, дето е в Лондон, съединихме се с него, станахме с него, той напое, той е отговорен за нас, и брат Панайот, дето е в Ханя, от църквата, те двамата идват, но вече сме към църквата в Лондон. Пендакости, Маноли се казва нашия пастор, и така сме вече към тях и сме близо 40-45 души сме църквата ни. И оная седмица, когато преди да ме кръщава Господ със Светия му дух, да ми дари този голям дар, аз цяла седмица плачех и не можех да разбира защо. Постоянно ме избиваше на рев и по време на молитва, и беше една сестра, беше събота, беше 22 октомври. Бяхме се събрали вечерта на църквата и беше една сестра до мен и ми каза: ти тази вечер ще вземеш Светия Дух. Малката ми дъщеря беше на 4 месеца и тя беше така при мене на ръце. И аз, като дъщеря ми, малката взе да плаче, аз взех да се моля. Бяха 2 сестри до мене и взехме да се молим за Светия Дух. И дори не разбрах кога взимаха детето от ръцете ми, защото то плачеше. Аз въобще вече не чувах нищо. Когато се молих, видях една голяма светлина и нещо много голямо отвътре трябваше да излезе. И тая светлина ставаше огромна, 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 и така Господ ми кръщава и с езици, и с Неговия свят дух. Братя и сестри, този ден за мен беше незабравим. Чувството беше много голямо, много красиво, много хубаво. Аз 3 деца съм родила, но такова чувство с Господ, да се съединиш едно със Светия Дух, няма. Такова чувство няма. И призовавам всеки един, който няма Светия Дух, да се моли. Господ го дава на всичките. Господ е умрял Господ е разпънат на кръста за всички нас. С Неговата свята кръв Той за всички нас, за всички нас не е само за определени хора, не е само за вярващите, за всеки един човек Господ е разпънат на кръста. С Неговата свята кръв Той ни купи нашите грехове. Благодаря на Господа, че Той ме избави от тъмнината и ме доведе в светлината с моето семейство. Благодаря за огромното му семейство, което ме дари с моите братя и сестри тук в Ливерпул. Господ е имал план с мен и с моят съпруг и с децата ми да сме тук. Така направи Господ, че тия 10 семейства, дето сме тук, ние сме от Ханя, всичките сме били в света и всичките сме заедно да прославяме Неговото име. Благодарим така и на Неговите служители, които ни помагат. Адерфос Маноли, Адерфос Панайот и неговите дякони. Господ също така ни изпрати и дякон от Лондон, за да можем всяка седмица ние да се взимаме Господното, понеже ние отивахме 2 пъти в месеца в Лондон. Лондон и Ливерпул е 8 часа. Ни беше малко трудно всяка седмица. Благодарим на Господ, че чува нашите скъпи молитви към Него, за да можем всяка седмица да взимаме Неговата свята кръв.
и плът. Благодаря на Господа, че ме дари с 3 деца, понеже за мен е чудо, че имам 3 деца. Аз не можех да имам деца. Повечето хора в Ханя ме познават, че много трудно беше за мен да имам, но нашите трудни неща за Господ не са трудни, за Господ са лесни. Само за да искаме, за да се помолим и с истинско сърце. И Господ чудесата си ги прави. За всеки един има план, за всеки един човек Господ е умрял, Господ е разпънат на кръста. Затова, че, мили братя и сестри, поискайте от Господ с истинско сърце и Господ ще ви даде. Много е красиво и много е хубаво да имаме тая връзка с Господ и със Светия му Дух. Преди 3 години сме кръщавани в Ханя със съпруга ми, 4 август 2023. Беше прекрасен ден, много красив ден. Чувството беше върховно, беше много красив ден. За мен беше най-щастливият ми ден, за да мога да стана едно тяло с моите братя в Ливерпул, за да мога да взимам Господно, за да мога да съм по-близо и по-близо до Божия път. Моля се на Господ, братя и сестри, да ми даде Неговото търпение, за да мога да извървя пътя му, тъй както е по Божието Слово. Много е важно за мен всеки стих, за да го изживея, за да мога да достигна до Божието царство, аз, моето семейство и моите братя и сестри. Искам също така да ви кажа как моя син взе Светия Дух. Беше петък, имахме вечерта, последния месец последния ден на месеца, всеки месец, един ден ние оставаме до късно и се молим. Почваме от вечерта и доколкото издържаме. Беше 3-4 дена преди да заминем за Атина. В Атина става един християнски лагер за децата. И аз и още едно семейство тук, братя и сестри, щяхме да си закараме децата. И аз си казвах така: Господи, на 8 август моя син има рожден ден, ти тогава ще го дариш със Светия Дух. Но, мили братя и сестри, не е това, което ние искаме, а това, което Господ казва. Много е важно. И тогава, оная вечер беше много красива вечер, много хубава вечер, но чувствах така нещо, че нещо ще стане оная вечер, нещо много студено беше много студено. И нещо вътрешно чувствах, не чувствах топлината на Господа, обаче чувствах и нещо друго много по-студено. Виках: Господи, какво ще стане? Търсих светлината му да му видя. И беше точно 11:20 вечерта и аз викам: тишина, децата всички спят, и на другите сестри и брати, дето имаха деца. И по едно време чува моя син, почва да се моли на гръцки, който той гръцки е много развалено го говори, защото беше много малък, като заминахме в Гърция. И почна да се моли, само каза: Господи, моля ти се, прости ми всички мои грехове и дари ми с Твоя свят Дух, защото аз искам да правя водно кръщение. Искам да съм с Тебе. Моля ти се, прости ми и дари ми с Твоя свят Дух. Братя и сестри, в същия момент той спря за една секунда и почва да говори езици. Дори самия той не разбра как Светия Дух той го взима, как дойде Господ и го кръщава. Беше едно чудо. Стана и почна да вика и една сестра отиде до него и му каза: Динко, ти разбра ли какво стана с тебе? И той каза: не, обаче чувството беше много красиво и много голямо. Не знам какво стана с мене. И тогава той взе да вика и каза: мамо, аз взимах Светия Дух, Светия Дух. И така, братя и сестри, беше чудесен момент, много хубав момент, неопишим момент.
Всички, които имат Светия Дух и които нямат, ще го само да го поискат, и братя и сестри, с истинско сърце, с искрено сърце. Господ на всички дава. За всички. Светия Дух е абсолютно за всички. И тогава си казах: Господи, благодаря ти, не тогава, когато исках аз, а тогава, когато ти каза и когато ти искаш, тогава даваш. И така, мили братя и сестри, става вече 3 години сме по Божия път. Както ви казах, моля се на Господ да ми дават Неговото търпение, Божията мир и благодат да е във всяко едно семейство да докосне. Мислим, в светския живот, понеже съм живяла, аз съм на 42 и съм живяла много в светския живот, мислим, че ние живеем в една светлина. Не, братя и сестри, ние живеем в тъмнина, която не можем да разберем, докато Господ ни надокосне. Аз, докато Господ не ме докосна, не можех да разбера къде живея. Но с Божията воля, братя и сестри, е докарана в една светлина, с едно огромно семейство, дето сме, и дето сме тук 10 семейства, с децата си, с съпрузици, с всички, абсолютно всички, и сме много щастливи. Така разбрахме, че живеем в една огромна светлина, а не в тъмнина. Призовавам всеки един, който не е още тръгнал по Божия път, но Бог има план за всяка една душа, за всеки един човек. Нека да призови името на Господа и Господ ще се смели на това семейство или на този човек, който има нужда, защото всеки един човек, аз не познавам никой, който няма нужда от Божията ръка и от Божията воля. Мир и благодат да имате, братя и сестри. Благодаря на Господа за всичките мои братя, за семейството ми. Амин. Благословена вечер да имате. Добър вечер, мили братя и сестри. Благословени в името на Исус Христос. Искам да ви кажа, наскоро имах едно преживяване с Исус Христос. Искам да го споделя с вас. Значи, на юни месец, когато аз съм в Англия, в момента съм в Англия, и искахме да отидем в Ханя на гости, и на 28 юни децата тогава, на 22 завършваха училище, на 28 ни беше полета за Ханя. Обаче преди това една седмица моя мъж постоянно ми викаше, понеже имах малко болки, почваха в гърлото и слизаха надолу към сърцето, и ми викаше: сега като отидем, трябва да си направиш изследвания. Обаче аз му казах: не се занимавам, защото аз много рядко отивам на лекар и много трудно отивам на лекар. Не ми харесват много лекарите. И тук пък в Англия е малко трудно. И значи ние спорехме. Той вика: не, ако ти не искаш да отидеш на лекар, значи аз ще спра абсолютно всичко. Няма да тръгнем, да, към добре, обаче на къла си, като отидем там, няма да отида на лекар. Те му казах се аз сама. Обаче, нали, имаме жив Бог, който чува и вижда всичко. И той предвижда това, което имаме ние, което когато иска да напредпази. Това го казвам в името на Исус Христос, да благославям Неговото име за пореден път, как Господ ме спаси и как Господ ми проговори, за да отида на лекар. Оная вечер, преди да заминем, лягам и сънувам брат ми с снаха ми. Дойде и ма зима с малката ми дъщеря, най-малката, имам 3 деца, с най-малката ми дъщеря да ме закара при татко. Моят татко почина, слава на Бога, беше вярващ, става 5 години откакто е починал и в момента е в ръцете на Исус Христос. Какво по-хубаво от това? И ние за там се борим. И сънувам татко, че брат ми ще ме закара при татко. Закарвам ме при татко
И когато той ме кара при татко и ме оставя, и аз виждам татко, той стоеше по средата и имаше много хора украй него, към татко. И аз си казах, Боже, аз как ще достигна до моя татко, да отида да го пригърна и да го видя? Колко много хора има, колко много народ има, аз как ще достигна? И часа е 12 часа, аз пък трябваше да пия. Аз почнах да пия малко кефир. Това киселото мляко, кефир, всичките го знаете какво е. Пиех сутрин, обед и вечер и викам, 12 часа и часа ми е за кефир. Колю ме остави, брат ми се казва Колю. Той е духовен мой брат, също така и жена му. И викам, Боже, как аз сега 12 часа и виждам 3 дамаджани пълни с мляко. Викам, тук има кефир при татко. Отидох и само като взех да пия това, викам, това не е кефир, това е прясно мляко, как ще го пия? И обръщам се и чувам гласа на татко и татко ми казва, Калино, ела моето момиче, ела към мене. И татко дойде, отидох при татко. Татко винаги ме целуваше на челото и винаги ме галиш по косата. Погали ме, целуна ме и ми каза, спри да пиеш този кефир и трябва да отидеш на лекар, защото не си добре. Това, което имаш в момента, не е хубаво, моето момиче, трябва да се пригледаш. И аз му казах, татко, аз съм много добре, аз се чувствам добре, нямам нищо. И той пак ми повтаря и ми каза, чуваш ли, моето момиче, какво ти казвам? Това, което имаш, трябва да отидеш на лекар, за да се пригледаш. Послушай какво ти казвам и спри този кефир. Ако ти не се пазиш, аз те пазя, но трябва и ти да се пазиш и да ме слушаш. И аз казах си, добре, станах сутринта и бях така замислена и си казах, Господи, това беше ти, това беше твоя глас. И казах на Данчо, трябва да ти кажа нещо, сънувах това и това. Значи, татко, това не е, това е Господ. Господ иска нещо да ми каже и нещо да ме предупреди. Защото, както ви казах отначало, за пореден път той ме предупреждава да отида на лекар, за да се оправя. И отидох в Ханя, мина се една седмица, това нещо ми стоеше в акъла. Ходих на църква, молех се и казвах, Господи, това от Тебе, трябва да отида. И си казах, Данчо, трябва да отида на лекар, трябва да послушам гласа на Господа. След като искам от Господ, трябва и да го изслушам. И тръгнах, отидох на лекар, отивам братя и сестри на кардиолог, прави ми изследвания, снимка ми прави и взе да ми прави на гърлото. Ми вика, чакай да видя дали кръвта отива добре към сърцето, дали си добре с гърлото, с гушата. И когато ми прави снимка на гушата, ми намира, че имам киста на гушата. И в този момент, когато ми казва, имаш киста на гушата, аз ми се явява образа на татко и ми казва, разбра ли за какво ти казах да отидеш на лекар, защото не си добре. Това, което имаш, не е хубаво, трябва да се прегледаш. Затова те пратих на лекар, за да те предупредя. И аз веднага се насълзих и лекаря ми каза, не се притеснявай, това се лекува, ще направим биопсия, да видим какво е, няма да се притесняваш, ще вземем секрет, всичко ще е нормално, всичко ще се оправи, каквото и да е, това се лекува. И аз не плачех за това, мили братя и сестри, че просто ми каза лекар. Аз знаех, че Господ няма да ме остави. Той щом ме предупреди, щом позволи, това значи той си го е поел в ръцете си, той ще ме спаси. Но просто за пореден път, че Господ ми проговори и Господ ми показа, че е жив Бог сред нас. Словото му е живо, братя и сестри. Неговото слово е жив Бог сред нас. И станах, отидох и казах, Данчо, разбра ли защо Господ ми каза, че трябва да отида на лекар? За това, че това и това ми каза лекара. Викам, за пореден път
Господ ми проговори и чух Неговия глас. Още един път, братя и сестри, преди да родя малката ми дъщеря, при цялата бременност ми беше много трудно и им казвах на тия лекари, че не ми беше добре. Вътрешно не се чувствах добре, вътрешно чувствах, че нещо става с мене. Те ме подиграва, вика, трето дете, не се притеснява и така и така. Обаче оказа се, че имах проблеми с черния дроб по време на бременността. И когато бях в 7-я месец половина, вече 8-я месец, наложи се да вляза в болницата, защото не бях добре. И когато влязох вечерта, те ми казаха, детето е много надолу. Двете ми деца ги родих с операция. Трябваше и третото да родя. Не можех да родя нормално, защото имам един проблем с очите, които не ми позволяваше да родя нормално. И трябваше да родя с операция. И събират се 10 лекара и слиза най-главния и ми казва така: не знам дали си разбрала какъв ти е проблема. Проблемът ти е много сериозен. Вечерта, това става вечерта. Или тебе трябва да спасим, или бебето, но по-вероятно е да спасим бебето, защото те или иначе това дете трябва да излезе. Когато ние ти направим операцията, ние като да режем, ще отрежем плацента. Когато аз докосна плацента, това значи, че кръвта ти се замърсява и нямам време да те спася. Ще спася само детето. Съгласна ли си? Защото бебето беше толкова надолу, че притискваше много плацента. И аз им казах, да, нямате проблеми, Божия воля да е, Бог е с мене, Бог няма да ме остави, щом Бог е решил така, той е предприел всичко. Братя и сестри, аз бях много спокойна, само се молих и само му казвах: Господи, аз съм в Твоите ръце и това дете, спаси детето и това, което Ти си приел, това ще стане. Аз знам, че съм в Твоите ръце и оставам и моите деца в Твоите ръце и мъжа ми, всички са в Твоите ръце. Аз съм готова на всичко това, което трябва да стане, което Ти ще кажеш. Твоята дума е последна. Каквото искат те да казват, аз вярвам в Твоята дума. И те ме гледаха лекарите, че аз бях много спокойна в това нещо. Ми казах Божията воля да е, бях с преводач, имах преводач българка. Каквото каже Господ, нека да стане Божията воля. И казвах: Данчо, не се притеснявай, каквото има да става, ще става. Господ е предприел всичко. Имаме жив Бог сред нас. И на другия ден дойде сутринта пак лекара и ми каза: разбрали колко много е сериозен този проблем, който имаш? И аз му казах: да, разбрах. Казах ви, тъй или иначе това дете трябва да излезе, това дете ще се спаси. Но имаме жив Бог сред нас. Имах пак преводач българка. Имаме жив Бог сред нас, който той мисли за нас, той ни създаде този живот. Значи той ще поеме всичко. Щом така е решил, Божията воля да става. И тръгнахме. Точно 1,20 ни беше ехограф, дето имахме, за да видят бебето дали се е мръднало. Ако бебето беше се мръднало малко по-нагоре, беше... Те това искаха, това трябваше. Братя и сестри, цяла вечер аз дори нямах система, нямах нито едно лекарство, да кажем, нали, че съм взимала лекарство, системи, нещо е помогнало да се вдигне това дете нагоре. Не, през цялата вечер бях звъннала на сестра ми се обади на 2-3 сестри да се молят, бяха в молитва и ние се молихме тук, сестрите, братята в Ливерпул, които знаеха и те се моляха. И на другия ден отидохме, дойде лекара, извикама, прави лекара, гледа сега бебето, видеозон, прави ми видеозон, гледа мене, гледа видеозона и просто не вярва и изведнъж Данчо ми вика: ма защо той нагледа, казва мъжа ми, и нищо ни казва. И аз викам: не се бой. Защо се боиш толкова много? Имаме Господ е с нас, не се притеснявай, аз съм спокойна. И тогава момчето се засмя, дето беше на видеозона и казва: не знам какво е станало,
Но детето се вдигна толкова нагоре, че нещо чудо става, нещо стана неопишимо, не мога да ви опиша как стана това нещо. Слава на Бога, братя и сестри, за пореден път Господ ме спаси, за пореден път Господ ми показа, че е силен, Той е жив Бог сред нас и показа ми, че трябва да имаме вяра в Него. Каквото и да се случи, каквото и да имаме, винаги трябва да вярваме и да се оставим на Божието Слово и на Божието име. Бъдете благословени, братя и сестри. Хубава вечер да имате. Благословена.